Здравейте, приятели! Аз съм Юлиан Маринов от FlashGate. Днес разгледах някои от коментарите на стари видеа, за да видя какво са писали хората, какво са питали, какво са допълвали към идеите. И събрах няколко коментара, на които реших да отговоря. Конкретно в това видео искам да отговоря на Теодор Петков, който във видеото, в което говорих за най-голямата спирачка във всеки бизнес, той е коментирал: за мен лично може би непостоянството и прекаленото обмисляне и анализиране на всичко. Това му е най-голямата спирачка в бизнеса и Теодор Петков се казва, можете да видите коментара, не си го измислям. И това е нещо огромно. Не знам при какъв процент от вас това се случва, нямам никаква представа, но смятам, че е нещо супер глобално. Особено когато хората наистина се стараят да направят нещо смислено и нещо ново. Искат да работят върху това. Какъв е проблема? Значи първо, непостоянството. Вижте, мисля, че в друго видео ви разказах за това кои са най-сложните за изпълнение неща при мен, за които се изисква постоянство в работата. Първото нещо, за което се сещам, е YouTube. Наистина, това нещо мен ме вдъхновява. Харесва ми да го правя. Обаче човек трябва да е постоянен. Не просто днес съм в настроение и ще запиша 5 видеа, което по принцип е много трудно да запиша 5 видеа за един ден, и след това 2 месеца или 3 месеца нищо няма да правя. Не, то трябва, днес ти хрумва нещо, сега ще го записваш. Днес съм прочел този коментар, който от преди 2 месеца сядам и го записвам. Обаче, как да го правиш това нещо? Как да се случва? Конкретно с YouTube, това, което направих за този канал, е да направя над 10 видеа в началото. Първите над 10 видеа, може бяха към 12-13 видеа някъде, които не ги публикувах. Правя ги, обработвах ги, качва ги, но не ги публикувах. Защо? За да мога да видя аз наистина ли го искам, наистина ли вярвам в това и бих ли го направил, ако нямах в кавички одобрението на хората. В смисъл такъв, ако ти сега гледаш това видео и не кликнеш лайк, аз утре ще имам ли сили да направя ново видео, заради лайковете ли го правя, заради това хората да ми се радват ли го правя, за да се изфукам с нещо ли го правя, каква ме е целта, наистина. И стигна до извода, че най-добрият начин да бъда постоянен, и тук се крие отговора на част от въпроса на Теодор, един от най-добрите начини да бъда постоянен е първо да видя мога ли да правя това нещо, от което се страхувам, че няма да мога да бъда постоянен, да го правя без никой да го вижда. За себе си. Без да получавам абсолютно никаква печалба от това нещо. Нито печалба, не говоря просто пари или нещо такова, а дори самия брой гледания. Човек, който прави видеа, гледа постоянно това нещо. За това ли се боря? Ако е за това, няма как да направя 10 видеа, 12-13 видеа и всичко остави на нула. Нали? Аз просто ще се откажа и ще се кажа, виж сега, вчера направих, миналата седмица направих и сега нямам желание следващите 2 седмици да правя. Ако това се беше случило, аз ще се кажа, окей, значи не е достатъчно важно. Или с другите ми, ако нещо е достатъчно важно за теб, ти ще намериш достатъчна мотивация, за да можеш да го правиш редовно. Проблема, с който аз лично се срещам и вярвам, че Теодор също, е това, че може би има доста идеи и се чуди коя от тях да избере. В друго видео ще говори за това, коя от тях да избере. И в същото време, самия факт, че си мисли, че е непостоянен, отстрани, ако примерно сега ти не си Теодор и си мислиш, този човек сигурно е много несериозен, щом сам си дава сметка, че е непостоянен. Точно обратното е. Само един сериозен човек и отговорен човек ще се замисля за това дали ще бъде постоянен в едно ново начинание. Докато определено сте виждали много такива, които стартират, разбиват и изчезват. Защо? Защото не могат да продължат. Нямат силата, нямат емоционалната сила да продължат. Представи си, ако става въпрос, пак връщам се към примера за YouTube видеята, представи си всеки месец да има все повече гледания, изведнъж последния месец рязко да паднат надолу. Повечето хора биха се отказали, биха се казали, нямам готов хъст, нямаме тази сила. Защото го правят за цифричките, за гледанията. Съответно, Теодор, ако искаш да бъдеш по-постоянен, първо избери неща, които, както съм казвал и друг път,
работите. Да можеш да печелиш пари от тях, но толкова много да искаш да ги правиш, че да си готов ти да платиш, за да ги правиш. Разбираш ли? Това нещо да има такава стойност за теб, първо. И второ, направи експеримент, таен експеримент, както аз го наричам. Направи го за себе си. Виж, можеш ли, постави си някаква граница. Аз давам пример с YouTube видеа, защото не видях в твоя коментар конкретен пример, но да речем в какво можеш да бъдеш постоянен. В блог, в Facebook, в Instagram, в говоряки за социалните мрежи, но и в работата, и примерно имаш някакъв нов проект, ще мога ли да бъда постоянен в този проект? Започни го и направи така, че да нямаш никаква изгода. И виж дали ще можеш да бъдеш постоянен. Също така това ще служи за доказателство. Първия път, в който на тебе ти хрумне, абе аз май днеска нямам сили за това, да се сетиш, че всъщност преди си имал доста повече сили и явно е възможно, просто в момента си търсиш оправдание. Е това нещо ще създаде едно чувство на вина и ще накара седнеш да си свършиш работата. Докато прекаленото обмислене и анализиране ще го оставя за друго видео, което от много време искам да направя, свързано с перфекционизма. Това е много голям проблем, пак при същия тип хора, при същия профил хора. Хора, които искаме да правим готини неща, големи неща, не да копираме, а да създаваме. Това е болест при създателите. Защо? Защото ти като създаваш нещо, го правиш с желание. Правиш го с някакъв много истински и органичен порив. Обаче е голям проблем. Искам да го коментирам в друго видео. Така че, приятели, ако на вас този съвет за постоянството ви се е сторил смислен, полезен и успява да ви помогне, много ще радвам, ако ми оставите някакви коментари с това, какво пък на вас ви пречи, какво ви спира, какво не ви позволява да продължавате да се развивате все по-бързо и все по-напред. Окей? Това би ми било супер интересно и ако мога да отговоря, ще отговоря на всичко, на което мога. Също така, както винаги казвам, ако това видео смятате, че може да бъде полезно на някои ваши приятели, споделете го с тях. Защото наистина го правя с цел и да помагам на хората. Просто мисля, че е смислено, когато можеш да почерпиш информация по безплатен начин и да бъде полезна. Окей? Това беше за днес. Ще се видим в следващото видео, в което ще коментирам други интересни теми. И се надявам да продължавам да ви бъда полезен. Окей? Чао!